Ну, чел в Хамати, че при паметника на загиналите жители на Долном Хамарце и на руски, финландски, нали, други войници, които за освобождението на България има паметник и целослужба, служба Православната църква на 3 март и обикновено там има и войници. И когато дойде време да се отслужва, командира, командва. Шапки долу, на колене. Какво е това? Почет към загиналите за свободата на България. А ние заставаме пред Твореца на Вселената и на шапката. Не може, не мога да мълчиме за тези работи, ние не ги съдиме, но предупреждаваме. Това е не едно такова пренебрежително отношение към Исус. Това е, което съм чул от сестра Мара Димова, която почина пастир Ангел Динов. Как си там, брат Ангеле? Никога не съм очаквал, че Исус е толкова строг. Хората си представят Исус е като някаква бабачка. О, пиленца, елате, бърме, нема. Грешни, той няма проблем. Нищо, че сте грешни. Нищо. Не е така. Ще видиме много изненади, казват Дуайт Муди. Изненадата, вика, ще бъде, че много хора, за които аз съм бил абсолютно сигурен, че са в небето, ги няма там. И за други, за които съм бил абсолютен сигурен, че не са за там, са там. Защо? Защото са се покаяли. Защото са се променили. Покаянието не значи само да си изпадаш греха и на другия ден да върши същия грех. Трябва промяна. Самата дума покаяние означава промяна. Да се изправи. Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодариме Ти, че отново ни събираш този следобед в Твоето име, в този молитвен дом, където вярваме, че обитава Святия Дух. Душе Святи, бъди с нас и ръководи ни през днешния ден. Помогни ни с страхопочитане и с благоговение да стоиме пред нашия Небесен Отец, пред нашия Господ и Спасител и пред Теб, Душе Святи, защото Ти също си Бог, едно от децата на нашия триединен Бог. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, сега ни помогни и ни опази, Господи, поне по време на богослуженията да не съгрешаваме и да не трупаме жар на главите си. Молиме Те, Господи, и за брат Пламен Петров, за това негово отношение, пренебрежение към свалянето на шапките и покриването на главите, което е най-малката заповед. Помогни му, говори му на сън в нощно видение, да не се закоравява, защото нито проповядването ни, нито молитвите ни, нито хваленията ни ще ни помогнат в съдния ден, ако ние сме говорили с пренебрежение или сме се усмихвали, сме се подигравали с святите неща, понеже Ти си свят Бог и искаш святи люде. Ние четем в Откровение как хората, които вече са в небето, старци, измити с кръвта на Исус, с бели дрехи падат и се поклонят пред живеещият в вековете на вековете и се покланят на живия Бог. Така и ние дойдохме тази сутрин, за да Ти се поклоним с дух и с истина и с съзнанието, че сме грешни човеци и че поради Твоята милост
и Твоята голяма любов си ни привлекал към себе си, за да ни очистиш, за да ни осветиш, Исусе, с Твоята кръв и да ни дадеш възможност, ако опазим вярата си до край, да бъдем там, където си Ти и да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена пред Ти сътворяването на Вселената. Слава да бъде на името Ти, помогни ни, Господи, когато пеем, когато хвалим името Ти, когато четем Словото Ти, когато се молим да си даваме сметка пред кого стоим. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, че си дошъл преди нас. Прости ни, Господи, ако гледаме с пренебрежение към святите, към вечните неща. Помогни ни, ако сме гледали с пренебрежение, от сега натам ни помогни да гледаме с пълна сериозност на Божието Слово, на Твоите думи, на Твоето присъствие, на Твоето помазание. Слава да бъде на името Ти. Прости ни и помилвай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Ръководи това събрание. Душе святи, дай ни благодат, Господи Исусе, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Помилвай ни, Отче святи, и погледни над нас и на това събрание през кръвта на Твоята единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител, и приеми ни, очистени и осветени в Неговата кръв, и благослови ни. И пази ни, и заповядай на ангелите си да ни пазят и да ни помагат, където и да сме, винаги и навсякъде. Бъди с нас. Поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица. Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин. Когато слушам за Христа, ликувам от сърце. 490 или 491? Yeah.
Тя няма в това. Уповавам на Христа сред изпитни. Сред изпитни. Той за мен е всякога по-милов си, по-милов си. Исус за мен е той мил сега, по-мил ще е през вечността. С любовта си ме плени, по-милов си, по-милов си. Ще ме води ден след ден, чрез духа си, чрез духа си. Той ще стане тъй за мен, по-милов си, по-милов си. Припева, няма да го повтарям. Слаб съсъд не ще презре, ще ме крепи, ще ме крепи. Господ благ и верен е, по-милот си, по-милот си. Знам, ще срещна в небе близките си, близките си, но Исус за мен ще е по-милот си, по-милот си. 537.
Девета глава Откровение на Свети Йоанна. Затраби петият ангел и видях звезда, паднала от небето на земята и даде и се ключът от кладеница на бездната. Тя отвори кладеница на бездната и излезе дим от кладеница като дим от голяма пещ. Слънцето и въздухът потъмняха от дима на кладеница. И от дима излязоха скакалци по земята и даде им се власт, каквато власт имат земните скорпии. И им се каза да не повреждат земната трева, нито какъв да е злак, нито никое дърво, а само ония човеци, които нямат Божия печат на челата си. И им се даде не да ги убиват, а само да ги мъчат 5 месеца. А мъките от тях са като мъки от скорпия, кога ожили човека. Одни дни човеци ще търсят смъртта, ала няма да я намерят. Ще поискат да умрат, ала смъртта ще побегне от тях. По своя вид скакалците приличаха на коне, стегнати за война. На главите им имаше като че златоподобни венци, а лицата им бяха като лица човешки. Имаха коси като косите на жени и зъбите им бяха като на лъвове. Имаха брони като брони от желязо. Шумът пък от крилата им бе като шум от колесници с много коне, кога тичат на война. Имаха опашки като скорпии, а на опашките им имаше жила и дадена им бе власт да пакостят на човеците 5 месеца. За цар над себе си имаха ангела на бездната, името му по-еврейски е Авадон, а по-гръцки Аполион, което значи губител. Едното горко мина, ето след него идват още две горко. И шестият ангел затърви
и чух един глас от четирите рога на златния жертвеник, що е пред Бога. Гласът говореше на шестият ангел, у когото беше тървата. Освободи четирите ангела, вързани при голямата река Ефрат. И видоха освободени четирите ангела, които бяха и приготвени за часа и деня, за месеца и годината, за да убият третината от човеците. Броят на конните войски беше 200 милиона и чух броят им. И тъй видях конете във видението и ездачите, облечени в брони огнени, яцинтови и жупелни. Главите на конете бяха като глави на лъвове, а от устата им излизаше огън, дим и жупел. От тия три язви, огъня, дима и жупела, излизащи от устата им обра третината от човеците, защото тяхната сила беше в устата им, а опашките им приличаха на змии и имаха глави, с които пък остяха. И останалите човеци, които не загинаха от тия порази, не се и покаяха за делата на ръцете си, та да се не покланят на бесове и на златни, сребърни, медни, камени, дървени идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. И не се покаяха за убийствата си, нито за магьосничествата си, нито за блудствата си, нито за кражбите си. Амин. А може да се не си. Това, което вижда апостол Йоан, го намираме и в Стария Завет. Предупреждение. Господ предупреждава човеци, че ако не го слушат, ще бъдат изтребени. И то така се случи по времето на Ной. Така се случи в Содом и Гомор. Бог не се церемони, като предупреждава в Изход. И ще мине Господ да поразява Египет и като види кръвта на горния прах и на двата спорница, Господ ще отмине вратата и не ще остави погубителя да влезе в къщите им и да поразява. Знаете, случая в Египет, Бог заповяда на Моисей да се направи пасха, да се заколи агне, с кръвта на агнето да се помазат спонците и горния прах. И тогава стана нещо страшно. В Египет всички първородни, на египтяните, на животните, всичко избра. Поразени от ангела погубител. И Господ предупреждава, че има специални ангели, които минават и погубват. Казвал съм в този случай, една сестра имаше в Самоков, която свирише на хармониума и много често й се даваха видения и много точни откровения. И аз си казах, сестро, понеже е писано, когато жената пророкува, а тия видения са един вид пророчества, трябва да покрива главата си. А тя каза, брат Петре, нямам такова убеждение. Добре, казвам, карай според убежденията си, но аз съм задължен да те предупреда. И тази нощ, мисля, че не си спомням дали видение или сън, сънува, че тя се моли и идва двама ангели, един и казва, когато се молиш, когато пророкуваш, когато казваш видение, когато ставаш в църквата, покривай главата си. А тя отговорила, нямам такива убеждения, казала на ангелите. Тогава един от ангелите е казал, така го предавам, как съм го чул. В България има само двама мъже, които говорят пълното и чисто евангелие. Всички други изопачават писание. Представете си какво става в България. Когато тия двама мъже си отидат, над България ще мине изтребител. И всяка жена, която не се моли с покрита глава, ще бъде унищожена. И вие си мислите, че това е много жестоко. Нали?
И каза му Господ, Езекиил 9:4, мини през града, пресред Йерусалим и тори знак по челата на людите, които скърбят, които въздишат за всичките гносоти, що се вършат в града. И знаете ли какво стана по-натам? И ангела мина и постави печат на тия, които съжаляват, че България се вършат престъпления, че се вършат гносоти, че се краде, че се лъже, че се мамят хората едни и други, да им сложат печат. И какво каза? После Господ на ангела погубител, започни от Божия дом. Започни от Божия дом. Тие, които наемат печат, всички да бъдат изтребени. И като говори Господ тия неща, ние си мислим, че Той се шегува. Исаия. И ще влязат човеци в скалните пещери и в земните пропасти от страх пред Господ и от славата на Неговото величие. Кога се дигне Той да съкрушава земята, да съкруши земята, не само да благославя, но Господ ще се дигне да поразява земята. И тия неща, които стават сега, измислени са ги масоните, тоя коронавирус, тия бронхоплемонии, тия не знам какви болести, тия раци, тия тумори, кой ги измислил? Ние имаме тук един голям списък на хората, които слава на Бога, че Господ ги изцели, нали, от рак, Господ да ги опази. Но тия хора са мишена за ония хора, които от тия заболявания на хората трупат трилиони, трилиони евро и долари от нещастието на хората. Горко им, къде ще се денат тия? Къде ще се денат, когато нали, много добре знаят, че това, което им вливат, няма да им помогне. И така, нали, вчера бех при една сестра, която е болна, рак на гърдата, вливането на два пъти в седмицата по 120 лева, 240 на седмица. 4 колко стават? 800 или 900? 960 лева на месец. Да ти плеят отрови. Викам, не мога да ти кажа, но ти самата трябва да говориш с лекарката и да бегаш от тия вливания. Тия вливания, защото ви казвам, че друг един, за който се молиме, болен от рак, лекарката му е казала, искаш ли да поживееш? Да, махай се от тук. Махай се от тук. Той е плащал по 60 лева на вливания. Лекарката му каза, махай се от. И какво става с тия хора? Ама и Господ не може да ги търпи вече. Трупат пари от нещастието на хората. Пророк Осия. И ще бъдат изтребени оброчицата на Авен, грехът на Израил. С търни и бодили ще обраснат жертвениците им и ще кажат на планините, покрите ни и на хълмите, паднете върху ни. Така че това не е само тук в Откровение. Отдавна пророците са пророкували, че това Господ предупреждава за тия неща, че човеците ще бъдат наказани. И сам Исус казва, тогава ще почнат да казват на планините, паднете върху ни и на хълмовете затрупайте ни. Лука 23:30. Това, което вижда най-различни тълкования, вие виждате коронавируса как го рисуват, красив, нали, с разни, така го виждат, така го рисуват. Подобно нещо вижда и апостол Йоан, само че той вижда такива скакалци, които тия скакалци може да бъдат, нали, и може да бъдат неко оръжие, което да излезне от човеците, да измислят, да се избиват. Но тук явно говори, че
ще излезнат от земята. Тия неща, тия убийци ще излезнат от земята. И техен началник се казва Абадон или Аполеон, губител. И това е само едно горко, а след това ще има друго горко. Какво трябва да стане, за да се избавим от тия неща? Единственото нещо, което може да направим, да спасим, е да се покаем. Да се избавим от греха. И сега, когато говорим и за коронавирус и ме питат какво трябва да правим, да се вакцинираме или да не се ли вакцинираме, какво да правим, аз отговарям, пази се от греха. Това. Пазете се от греха. Колко и да се вакцинирате, ако затънете в греха, греха ще ви намери. Така пише Библията. Греха ще те намери, къде и да избегаш, ще отида в Америка, ще отида не знам къде. Където и да отидеш и там ще те намери. Покаяние. Какво значи покаяние? Изповед на греховете, признаване на греховете. Признаване на греховете и оставяне на греховете. Оставяне на греховете. Когато се молим за тежко болни, за болни от рак, от коронавирус и други болести, които са ги нападнали, бронхопневмонии, обикновено задавам един и същи въпрос. Колко аборта имаш на жените? И абортите почват от 3 нагоре до 11. И тази жена, която каза 11, Бог е изцели. И цари от рак. Какво означава? Признаваш греха и спираш. Спираш този грех. Нали? Бог е милостив. Бог не отвърли самарянката. Какво и каза той? Право казваш, че немаш мъж. Това, дето го водиш, не ти е мъж. Или казано на днешен език, живееш на семейни начала, нали така? Той не алкови, защото петима мъже си водила и това, дето го водиш, не ти имаш. Но не каза, ти трябва да отидеш в ада, защото си имала петима мъже. Какво и каза? Жено, ако знаеш кой е той, който ти иска вода, ти би му поискала и той би ти дал жива вода, за да не ожаднееш до века. Господине, нито имаш почерпало, как ще ми даде жива вода. Ето го, съмненията пристигат. Но дай ми от тая вода, за да не идвам тук, да не се мача, нали, да с мои думи казвам и да не ожаднявам. Дай ми от тая, но Господ говореше за другата вода, за Божието Слово, което като го приемем, но кой да го приеме? Който е жаден. Който е жаден, защото хората не приемат. Ето, сестрата ще ви каже в Пазарджик, не приемат, не искат да чуят за Исус. Майките не искат децата им да чуят за Исус. Защото Исус е представен много лошо пред хората. Нали? Че той ще дойде и ще наказва. Ама ще наказва наистина. Наистина ще наказва. Никога не съм очаквал, че Исус е толкова строг. Строг е. Сигурно е много строг. Ама той е любов. Да, любов. Но и съвършенна справедливост. Съвършенна справедливост. Пророк Йоел пророкува, защото дойде против земята ни народ силен и безброен, зъбите му като зъби лъвски и челюстите му като на лъвица. Какъв е това народ? Явно това не става народ от човеци, а това са бесове, които ще нападат хората, които ще атакуват човеците в последно време. И все повече и повече хора са демонизирани и демонично натоварени, обладани. Все повече и повече хора пищат, че са атакувани, защото не марят от предупрежденията. Не внасяйте в домовете си нищо нечисто.
Ама нищо нечисто, нищо, което оскърбява, наранява нашия Господ. И като влезем в който и да е дом, намираме неща, които оскърбяват Бога. Оскърбяват Бога. Врачки, гледачки, магиосници, шамани, не знам какви. Много интересни. Интересни обаче ти носят проклетия. И носят проклятие. Освободи четирите ангела, вързани при голямата река Ефрат. И бидаха освободени четирите ангела, които бяха приготвени за часа и до деня, за месеца и годината, за да убият третината от човеците. Защо тая третина ще бъде убита? Защото не иска да се покая. Защото тая третина става негодна за покаяние. Тя или е похулила Святия Дух, тия хора, или са стигнали до там, че не искат да чуят. Дори тия, които живеят в тъмнината, в мрака, те не могат да търпат светлината. Един наш брат казва за неговия началник, че го сънува, че е затворен в една килия и там високо има едно малко прозорче и той брат се качва да му отвори прозорче да следне светлина, но той му казва, затварай, затварай, не мога да понасям светлината. Не мога да понасям светлината. Хората не могат да понасят светлината. Защо? Защото живеят в мрак. И в мрака им е удобно. И четех някъде, някои светия казват, че тия, които са живяли тук на земята в мрак и в омраза, те не могат да живеят при тия, които са в светлината. Садо Сундар Цин казва, че е имал видение, как в небето се явява пред Божия съд един убиец и Бог извиква убития, душата на убития и когато той вижда убития, пак иска да го хване, да го удуши. Омразата продължава да кипи в него, той си е отишъл на оня свет с омразата и казва и както но не можеше, не можеше нищо да му направи. И, нали, с мои думи ви го казвам, той, който мразеше другия, се отдръпна и се хвърли сам в бездната. Не може да присъства в Божието, пред Божието лице. Защо? И защото кой е това, дето мрази? Кой е това, дето мрази? Това, който идва да излъже, да измами, да убие и да погуби. А аз дойдох да ви донеса живот. И то живот в изобилие. Изберете си. Или идете с това, дето мрази, или идете с това, който люби. Дойдох да ви донеса живот. И затова ние казваме, когато един човек е болен, има ли човек, когато да мразиш? Има. Няма да бъдеш изцелен. Ама аз не съм виновен. Няма да бъдеш изцелен. Няма да те изцели Господ. Защо? Защото той казва. Ако вие от сърце не простите беззаконията, греховете на човеците, и Бог няма да прости вашите беззакони. Няма да ви прости. Ама ние сме прави. Не сте прави. Не сте прави. Аз съм ви казал за мен, пак го повтарям, защото може да е дошъл нов човек, само един, имайте търпение, че имаше един човек, който го мразих цял живот и не съм му прощавал. Защото си казах, аз не бех виновен. Той човек ми извика, аз бех дете и ми каза, Петре, ти защо си бил мой Иван, бе? И като ми удари един песник тук и ми разби зъбите. Бе, никога не съм докоснал твой Иван, бе. Що ме биеш? И не можех да му проста цял живот. Той виновен ли, че ме удари без да съм докоснал сина? Защото сина му ме е наклеветел нещо. Или някой му е казал, че аз съм бил сина.
И дълго време и отидах при този човек, защото той беше вече на възраст, преди години, преди може би 10 или повече години, и му казвам: ти си на възраст, а и аз не знам кога може да се замина, не съм ти простил, защото ти ме удари без да съм докоснал твоя син. Ти ми разби зъбите без да докоснал твоя син. А той викна там на дъщеря си и на внуци: ей, ай, елате да го видите, той елате, елате. Той, вика, беше бил Вуйчови, а маската му ударих един песник и му разбих зъби. И му казвам: абе, питай сина ти, викам сина му, бе, кажи на баща ти, че никога не съм те докоснал, бе. Абе, това са момчешки, детски работи, какво ще разправяме сега? И много скоро, след този разговор, и бащата, и сина починах. Не искат. Не искат да чуят истина. Те са прави. Защо? Защото те са прави. Ама и аз си въобразявам, че съм прав. И казвам: Господи, как да им проста сега? Той ме е наклепал пред баща си, он ме наби без причина. И тогава Господ ми проговори на сън и ме попита: ти били Нено? Да, би го. Баща му билите? Не. А Гошо били го? Би го. А баща му на Гошо билите? Не. Е, сега на Иван баща му те наби за това, че би уния две момчета. И аз му простих. Виновен ли съм? Виновен съм. Ама не може пред Бога, аз съм невинен. Нема такъв. Няма ни един, разберете ме. Аз съм невинен. Свети Ефрем Сирен: Господи, защо съм в затвора? Аз не съм откранал овците. Верно, не си откранал овците, ама откраднахте кравата. Ти си в затвора не за овците, а когато бехте младежи, откраднахте една крава. А сега в затвора сте заради кравата. Така че пред Бога не може да се оправим и да кажем: ама аз съм невинен. Нема невинен ни един. Няма. Така пише автора на псалмите. Какво казва? Човеците се развратиха. Нема праведен нито един. Това е Божие слово. Ако някой от вас се мисли за праведен, да знае, че лъже. Защото Божието слово казва, че не е верно. Че не е праведен. Че не е праведен. Грях е, когато можем да направим добро на някой и не сме го направили. Виждаме, че някой е гладен и не му даваме да се наеде. Грях. Ти си хапаш, защото си имаш парички, он е гладен. Не му даваш, той ти иска. Прости ти, ти махай се от тук. Махай се от тия да работиш. И не само това. Ние не можем да си представим колко сме недостойни пред Бога, какво пред, колко сме далече от истината. Но Исус казва: Отче, ето ръцете ми, ето нозете ми, ето раните ми. Такива са. Смили се на тех. Смили се на тех, защото те повярваха в мен. Те повярваха. Те ми повярваха, че съм дошъл заради тях. Но тия, които го отвърлят, не знам как ще се оправят. Не знам как ще се оправдаят пред Бога. Защото те си въобразяват, че в едно може да се прави, може да не са откраднали нищо. Но няма начин да не са излагали. Няма начин човек да не е излагал. Няма такъв. Има такива, които са болни от шизофрения и там се казва едно заболяване – перфекционизъм. И те в този перфекционизъм се стараят никога нищо да не излъжат и нищо, и въпреки това грешат и лъжат. Защо? Ще ви кажа защо. Нали? Ние как лъжеме, християни? Ще ти се обада след 5 минути и се обажда след 2 часа. Това лъжа ли? Лъжа е. След 2 минути съм при теб. Идва след 1 час. Защо не дойде след 2 минути?
Всичко това пред Бога е лъжа. Не може да се оправдае ни един. Ни един. И сега, това, което казват китайците, аз го повтарам, който получава пари, за които не се е трудил, е крадец, защото други са се трудили и не са ги получили. И имало ли е случай, когато ние сме получили пари без да сме се трудили? Имало е. Имало ли е случай сега да ми извиняват тия, с нощи ги гледах тия депутатите, че едни други пак почнаха да се плюят, пак почнаха, вие за пари само ламтите, ами, а другите какво правите там? Нали? За какво са отишли? Доколкото знам, нали, за 5000 лева заплата. Повече. Е, това е основната, а те си имат пари за... За... Тия са други, тия са основните пари. И сега този депутат, 22 години го пита там, депутат в Народното събрание, 22 годишен. И той как ще оправи? Как ще оправи България? Как ще оправи това момче? Нищо, може да е нека вундеркинг, нека специален, нали? 22 годишен. Какво да ги правим? Да не ги критикуваме, но виждаме, че това, което го сънувах, е много страшно. Затова вас ви съветвам, не ламтете за тия служби. Нали? Повтарям го, този сън, видял съм го, казвам го, за да може те да ме чуят, ако имат уши, разбира се. Имах един сън, че се намирам във въздуха, там където е коня, отгоре, от въздуха гледам и между некъде там по средата, между Александър Невски, Народното събрание, Светия Синод и Бан там, има някакъв отвор, който хората не го виждат. И те излизат. Един излиза от Народното събрание, върви, върви, пада в той отвор, но аз го виждам като разрез. Земята е така, той отвор е така, земята е така и долу е огън. Пада отгоре и той пада долу. Друг излиза от Светия Синод, върви, върви, туп, падне долу. Друг от Бан върви, върви, туп, долу. Един излиза от Александър Невски, върви, оп, долу. И чувам. Падането на падналите. Кои са тия паднали? Всички ние сме паднали. До един. Какво трябва да направим? Да изповядаме греховете си и да дойдем и да кажем: Господи, съгреших пред небето и пред Тебе, Отче святи и праведни, проси ме с кръвта на Исус и Той ще те освободи от това падане. Ще те освободи, защото няма такъв, който всички съгрешиха. Извършиха, знаете какви протестава в синодалния пред. Извършиха гнусни дела. Извършиха гнусни дела. Няма такъв човек, който да не е извършил някакво гнусно дело. Каквото и да е. Нали? А той, който се прави, той е па още по-лош. Защото Господ точно тия ги ненавижда фарисеите, които се правят на праведници, и ги нарича, какви ги нарече? Варосани гробници. Варосани гробници, отвънка варосани, много праведни, а вътре гнили кости. Разлагащи се трупове. Вътре разлагащи се трупове. И тия предупреждения, които идват, не са тук така, нали, да си говориме, че има нещо да стане опасно, страшно и така нататък. Дали са мислили тия хора от Македония, които са тръгнали на екскурзия, за че до тука ще стигнат. Ще стигнат до тука. Понатам не може. Господ казва до тука. Ама маркировката не била добра, не знам кое не било добро, то ще стане.
и да има маркировка, каквото и да има, това, което Господ е казал, то ще стане, защото Той е пратил ангела си на погубителите, той е рейс го спирай и тия хора са до тук. До тук, затова, днес ако чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си, но викай, милост Господи, прости греховете ми, това, което ви съветвам да правиме и да правите е да се каем за изминалите ни грехове, да прощаваме абсолютно на всички човеци, без изключение. Ама на всички, на всички без изключение. Сега казвам ви, не са ми приятни, аз не се решил съм, нали, да не поддържам никаква партия, никаква политици, защото ги гледаш на Народно събрание, че се джапкат едни и други, без да иска взима страна. Искаш, не иска взима страна, защото вижда, че един е лъжи, другия е по-прав и ти вземаш страната на тая партия. Ама на другото предаване ще видиш, че той е пак от тая партия, оня говори истина, той е лъжи. И взимаш някаква страна и почваш да съдиш. И казваш, тия са такива, ония са инаки. Обаче на мен Господ не ми е дал такава власт. И тук ние се намираме какво? В молитвения дом. Какво се прави в молитвения дом? Молиме се Господ да ни прости греховете. А след две преки по-натам на Алабин и Витушка се намира съдебната палата. Ако някой иска да бъде съдя, да отиде там. Там съдебната палата да съди и да обвинява президенти, министър-председатели, пастири, учители. Сега казвам го, брат Станко се обади от Дупница. Хората искат да напуснат Божия църква, искат да минат към друга деноминация заради пастирите. Искат да си сменят хората деноминацията. Те са от Божия църква и искат друга деноминация. Да не ми се сърдат тия, които са много привързани към една деноминация, но народа казва от трънта на глок, че е по-висок. От една деноминация, ако идеш в друга, същия грешник, дали там ще станеш по-свят? Дали ще станеш по-свят? Аз напускам, казва някой православната църква, ще хода при католиците и ми отивай. И там е пълно с грешници. Аз оттам друг пък има такъв един. Брат Златан ми е разказвал, че той се е кръщавал в католическата, в православната, в 50-та, в баптистката и в адвентната църква. Каквато деноминация има, той отива и се кръщава. И счита, че по този начин ще стане много, много свят. Много свят. Трябва да се ходи на църква. Трябва. Защо? И защото без да усетим ние не разбираме какво става тук. Сега като започнахме да пееме, като започнах да се моля, аз усещах Божието присъствие и помазание тук на това място. Как го усещам? Ми Божия дух е тук. Народното събрание го няма. Там съдебната палата го няма. Нема го там. Ако отида там да си съда и да свидетелствам за това, за оня, че той е виновен, по оня е прав, няма го. Но ако сме допуснали Святия Дух да влезне в нас, да стане жилище, сърцето ни да стане жилище на Святия Дух и там ще бъде с нас. Където и да ни заведат, и там ще бъде с нас. И в затвора да отидеш, и там ще бъде. И така тия наши братя, да се молиме за брат Станко Дупница, в неделя е бил сам в църквата. Църквата са решили да минат към друга деноминация. И като минат към друга деноминация, горките мои брати и сестри си мислят, че там вече... И той казва, брат Петре, помолих се, помазах Антона, молих се сам. Сам. Но това не е чудо големо, защото аз го изживях в Скопие.
преди 40 или 50 години отидахме в Скопие с един брат, Христо Власев, влизаме там, българи, още други хора да дойдоха и всички говорят български език, чисто български език. И пастира се зна, посрещане, откъде сте от България, другите от България, вие откъде сте от София, вие от Варна, вие от Русе, вие. И той се зарадва и казва, братя, напуснаха ни всички брати и сестри, напуснаха Божия дом. Но Господ ми каза, въпреки всичко, всяка неделя ти ще отслужваш тук, ще стоиш. И миналата неделя Господ докара тук само чехи. Чехи и аз говорих и служих само на чехи. Сега са само българи. Не знам какви ще бъдат други. И аз попитах жената на пастира. Защо се получи такава сестра? Защо така хората са избягали от църква? И брате, изпълни се Божието Слово. Като се хапахме, изпоядохме се. Като се хапахме едни други, изпоядохме се. Това се случи. Това се случи. Но ние да внимаваме, нали, и да не се заблуждаваме, че ако отидем в другата деноминация, там някъде на Бачо Киров или на Емил Марков или къде беше там, на Болина Ливада, ама вие що сте напуснали Болина? Не сме я напуснали, ни там напуснахме заради това, че не има отопление. Неколко сестри се разболяха, сестра ми се разболя, на мене ми казват, краката ми са ледени, брат Петре. Ледени са краката ми тук в Болина Ливада. И какво да правим сега? Да седим я там, да пледа и да мръзна, да мръзнат хората. И тук хората ни предложиха, ето го парното, и ни закачат, събирайте се, молете се. Затова дойдохме тук, а не че считаме, че Божия църква са големи грешници, па тук конгрешаните са по-големи светци. И те са грешници. Но има два вида грешници и това не трябва никога да забравяме. Има простени грешници и непростени грешници. Има простени грешници. И това са тия, кои са тия простените грешници, които са се смирили пред Бога и са признали, че са грешници. И непростени са ония, които не са се смирили и не признават, че са грешници. Не признават като свети Ефрем Сирин. Господи, ти знаеш, аз не съм се грешил, аз не съм откранал овцете. Е, не си, ама едно време, какво да правите? Откранахте кравата. Господ знае. Аз не съм правил това, това не си правил, ама друго си правил. Кои са простени? Тия, които изповядат греховете си, признават се за грешни, молят се да им прости Господ греховете. И Господ им дава увереност. Греховете ви са простени. Не бойте се, греховете ви са простени. Защо? Защото повярвахте в единородния Божий Син, който взема вашите грехове на Голгота на кръста и ние пееме Голготски кръст. Нали, тая песен, че там Господ е вземал нашите грехове. Не дейте подценява събиранието. Защото аз знам, ние, брат Петре, те слушаме, нали, по предаванията, ние сме с вас, да, радвам се, че сте с нас, но въпреки това трябва да посещаваме Божия храм, Божия дом. Защо? Защото Бог иска да ни види, да ни види тука. И още нещо има, че общението ни в Христа Исуса ни очиства от всеки грях. Как става? Не знам. Не знам как става. Но самото това общение, когато се събираме и се молиме и говориме, става така, че биваме очистени. Очистваме се. Когато се чете Словото Божие, когато се разсъждава върху това Слово, когато се изслуша Божието Слово,
то ни очиства. Така казва Исус на апостолите. Кво им каза? Вие сте чисти чрез какво? Чрез Словото, което ви говорих. Чрез това Слово вие ставате чисти. Вие ставате чисти, вие се очиствате. И затова не забравяйте да четете Библията. Не забравяйте да слушате проповед. Ако искате, когато дойде Исус, да ни каже: Иване, Христо, Петре, влезте в радостта на Господарът. Да не ви да се случи обратното. Кои сте вие? Ами ние проповядвахме, ние бехме много активни, ние проповядвахме най-правата деноминация. И той да ни каже: не ви познавам. Ма не изцерявахме болни, ама не изгонвахме бесове. Страшно е да ти каже Исус: кой си ти? Не те познавам. Не те познавам. Затова молете се Господ да ни познава. Малко са бележките. Тук едно брата и сестри дават един огромен списък, на латински е написан. Ваня Митева, Ваня Христова, Веселка Йолова, а от другото стана на латински. Но ще ги представиме, нали, пред Бога, и Той ги знае. А тия бележки ще ги прочита. Благодаря на Бога за подкрепата му и неговата милост. Благодаря му за чудните свидетелства в нашите животи. Нека бди над нас и ни помага. Нека пази и закриля внуците ми и всички деца от злото на този свят. Амин, сестра Емилия. Брата и сестри в Господа, нека се помолим за изцелението на сестра Нинка и нейния внук Радан. Нина и Ради, така ли? Да. Които са с коронавирус. Тя е болница, Бог да се прослави. Сестра Емилия, благодаря на Бога и всички вас. Амин. Ще се молим за тая мила сестра Нина, брат Ради, това е баба му и внука, майка му и баща му починаха и дядо му почина. Дядо му се разболя от рак на гърдата. Много редко заболяване, нали, обикновено жените се разболяват от рак на гърдата, но и той се разболя. И молихме се за него, Ради беше още момченце и сутринта казва на дядо си: дядо, дай да видиме раната. И той като сваля превръзката, оказва се, че рака го няма. Но по-късно дядо му си премина, майка му си премина внезапно и той остана сираче и сестра Нина го гледа. Тя направи така едно основно почистване на къщата си. И ние я посетихме заедно с брат Димчо и вие знаете, че държиме на това да се изхвърлят всички богохулни книги от домовете. И тя казва: изхвърлила съм всички богохулни книги, имам само книгата Васил Левски. Надявам се, че и вие го почитате и го уважавате, защото е дал живота си за България. Разбира се, ма дай викам да погледна тая книга. Отварям я и чета. Васил Левски е първия български комунист. Викам: сестро, и тая книга трябва да замине. Васил Левски не е първия български комунист. Внимавайте, очистете домовете си, огледайте домовете. Ще се молиме, брат Явор, тук ли?
Тука е. Мина ли операцията? Всичко добре. Всичко е добре. Иоанита и Снежана, които са налегло в Англия, Господ да се смели на тех, брат Павел и Теодора, Цветана от Горна Оряховица, на брат Сашо днеска, имен, ден ли му, какво му беше? Рожден ден има днеска, да се молиме за брат Сашо, Бог да го благослови. И неговата съпруга Цветана да бъде и церена, тя имаше рак на гърдата, оперирана, мисля, че е по-добре. Да се молим и за Екатерина и майка и Диана, имат здравословни проблеми от Германия. Брат Цветан, абе, какво стана с брат Цецове? Знае ли някой нещо? Не знае никой. Дали го изписаха? Въпреки всичко, той нали, ми каза, че е много немощен. Антон е на хемодиализа, има бъбречни проблеми. Сестра Мариола я изписаха от COVID, след това пак са я извикали, са я върнали болни. Фиданка от Кюстендил има проблеми с... След операцията е много немощна. Теодора, Мариана и Кирчо незрящи. Молете се за тия мили наши сестри и този брат. Брат Георги за пълно възстановяване след инсулт. За Ралица, Павел и Теменушка. И за Петя да се молим Бог да я привлече към себе си, да я докосне и за да я изцери. Милост Господи за брат Мирослав, за пълното му изцеление. В болница е. Ще го оперират и какво ще... Не, иска да го боли по-малко. Yeah. За това е отишъл. Болницата по-малко ще... Така, брат Димчо, това е друг, Димо и майка му Еленка са от COVID, в COVID отделение от Враца. Брат Иван, Бог да го докосне и да го привлече към себе си. Сестра Стоянка е със силно главоболие. Сестра Теменушка, но друга Теменушка, пълна от депресия след кръщението със Святия Дух в Божия църква и нападат на нечисти духове. И от тук се хули Божието име. Защото какво правят някои си... Била е при някакви сестри. Човека е непокаян, човека е натоварен. Идва и тук сега, вика и кръсти, прости, кръвта, кръвта и да проговори на език. И вика, проговорих на език, обаче ме нападнаха духове и аз се питам. Ти занимава ли се с окултизъм? Да, занимавах се. Викаше ли за? Виках, това прави ли? Прави. Там питаха ли те, дали си го правили? Дали? Ми не ме питаха. Внимавайте и се пазете от такива кръстници. Ето резултата от тия кръстници. И тя сега пищи. Ами се молим, ама направи викам, вземи мирния договор, къде, какво си правил, изповядай всичко едно по едно. Едно по едно. Норчето, пълно изцерение, има температура. Силвия, рак на гърдата. Посетиха, молихме се, изповядах греховете си, усетих помазание и присъствие, вярвам, че Силвия ще бъде изцерена. Поля от Холандия, признаци на рак в стомаха, лекарите не смеят да я оперират. Не знам защо, защото се опасяват, не знаят къде е рака. Тя е майка на две деца, които не може ли да говорят, но отиват в Холандия, а в някакво училище казаха ми, няма време, те отдеве се обадиха преди да тръгна, са започнали да говорят
на английски език, нали, думи на английски, защото там в такова училище се, нали, английско, и се радва майката, но пък от друга страна майката е рак на стомаха с две малки деца. Да се молим за Вирсавия. Един месец беше в кома, излезнала от комата, сега за пълно изцеление. Да се молим за брат Йоан. Аутистично разстройство. За брат Александър, брат на сестра Динка, вече изговаря прави изречения. Слава на Бога, почва да говори, почва да казва. Да се молим за пълно изцеление. За сестра Цветанка, дясното око, Господ да го подобри, да може да се вижда нормално. Сестра Верка има различни здравословни проблеми. Сестра Весела, болна от рак на гърдата, не е тая Весела, дето я познавате, нали? Тя е в младост, живе, оперирана е, по-добре, но да се молим тия разсеки да изчезнат. Мартин, сина на Пикия, освобождаване от дрога, цигари и алкохол, не го знаят къде е, станал е клошар. Отиде в Америка да учи висше образование и оттам се върна, се сипа. Не казваме, че там всички младежи в Америка са клошари, но какво му е харесало? Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Жилета и царение на гърба и на кръста й. Сена, възпаление на очите й. Тя ми е написала едно писмо, аз забравих да дойда да ви кажа, нали, за това иска да прочета част от писмото. Имала две дъщери, имат две дъщери, които никак по никакъв начин не иска да повярва. Тя от 40 години е вярваща. Моли се, плаче, вика към Бога, но сега като се е разболяла от коронавирус, и лекарите са и казали, че... Таня е това. Това е Таня, а Сена е дъщеря. А Сена? А Сена е донесла, е донесла дрехата. Да. Таня е. Таня. А Таня е болната. Таня е болната. И тогава те са дошли тук с една дрешка. Помолили сме се и тя се е подобрила. Много се е подобрила. И те са се променили и двете дъщери и сега вярват, търсят, помагат и така, че казва, тая коронавирус за мене дойде като благословение за децата ми, да може тия моите деца. Понякога Бог допуска някакви страдания заради някои наши роднини да се опомнат, да се свестят и да намерят спасение. Тя е съвършено здрава. Таня, но Таня е съвършено здрава. Слава на Бога! Благодариме, че има кой да каже истината, нали? Тя ми е писала дълго писмо, там, но между другото това ви... Асена има проблеми с очите. Брат Илия има проблеми с простатата на брат Веско, баща му. Брат Крум има същите проблеми, оперираха му простата и вместо по-добре стана по-зле. Брат Цецо има също проблеми с простатата. Ели Димова. Епилепсия, паника, така, милост Господи. Кирил Кирилов и царени от левкемия има проблеми с това заболяване. Тук се спирам за... Калинка се обади с нощи, казва, много съм зле, паднала съм в някаква духовна дупка, не мога да се измъкна след смъртта на майка ми. Еми, каквото и да става, ние сме временно на тая земя. Ние бехме при майка и молиме се, но майка и казва, не искам да оздравявам, искам да си заминавам.
Аз съм си уредила, изповядала съм се, простила съм на всички човеци, простила съм се с всички приятелки и чакам Господ да ме вземе. И Господ я взима. И сега дъщеря, и защо стана така? Ба не знам защо. Господ, ние се молиме, обаче Бог, нали, зачита волята на човека, има свободна воля. Майка й, а и ние колко пъти го повтарям това, никога не се молете така, Господи, прибери се. Никога не се моли. Защото правиме Бога убият. Да, прибери си ме, убий ме, Господи, да умра. Не съм дошъл да убивам, а да изцелявам и да спасявам. Но не може на човек, който не иска да живее, да му наложим една сила. Александър, защита от вещици и магиосници в Дендра. За съжаление, продължават магиосниците и ние чухме тук, нито магиосници, нито убийци, никой няма да се покаят. Нали, вчера бех на Долно Камарци, отивам там на гости на една сестра, вика, намерихме тук разни буклуци, прежди, такива набутани там в кутията им, мърсоти. И какво направихте? И ми казаха ни да ги вземеме в нещо вече, да ги пипем и да ги пърлим в реката. А кобрат Томо, покойният кобрат Томо, Бог да го прости, беше, нали, окултист, моля ви по телевизията, моля ви се, ако намерите яйца или буклуци или магии в домовете си, моля ви се, не ги пърлите в реката, защото магиосниците след това много страдат. Ма много страдат. Някой насила ги кара да правят магии. И те няма да се покаят. Така и той брат Александър го защити, да го защити Господ, и ако намира такива атрибути, яйца или други неща, да ги пърля в езерото и във водата. Мария, съвършено и царени от пръждаване във вярата. Семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяние и спасение. Александър, за нов дом. Игор, покаяние и спасение. Александър, значи имам роднина, в който е Ананси, каза Панчо, и има къща, която я продава, и сега българите може да си купат къща във Франция. Ако имат пари да си купат и да живеят във Франция, защото ние сме в Европейския съюз и може да си купиш и в Македония и в Сърбия. Ако не се лъжа, Нина си е купила къща в Сърбия, нали? И си имат къща в Сърбия. Така че, ама сърбите май не са в Европейския съюз. Не, не са. А, не са. Не са, защото ние ходихме в Сърбия и си купихме оттам кашкавал, не знам какви работи, които са на половината на цената тук в България и на митницата, какво носите? Ами купили сме си кашкавал, сирене, да ги фърлите там в това. Защо бе? А те не са от Европейския съюз, сърбите, от тях няма да купувате. А какво като не са, бе? И те са човеци, бе. Добре, ще ги фърлим. И викам, карай. Заминах и донесах си кашкавала и сиренето, ако тук е 10 лева, там е... Излагали сте ги. А излагахме митничарите. Ето, и вика, ние не лъжаме. Добре, ще ги фърлиме там в канавката. А що ще ги фърлиме там, той после дие да ги вземе. Ама какво ви прече, бе, отишли с... Купувайте от Сърбия, купувайте от Турция, купувайте от България, нали? Но те не са европейски, колкото не са. Не са, обаче децата учат вероучение. Ние отидахме да се молим там за една болна жена. Децата й дойдоха от училище. Защо закъснахте? Ами, защото имахме вероучение. Ма имате ли вероучение? Ама задължително? Ами да, ето ни учебници.
Ето ни учебници. И по-надолу, Игор за покаяние и спасение, Мария Иванова, Елена, Мария, Темерушка, Калинка, Бойка, Елена, Лили, Димитър, Хром, Мария, Силвия, за защита. Господ да ги защити и хората и царени от рак. И са мишена на ония престъпници, които трупат пари от химиотерапия. Трупат пари, казах ви, 240 лева на сеанс. 480 на седмица. Два пъти в седмица. Това са нуждите, които тук са представени. Ще се молиме сега. Ще ги представиме, Господ ги знае. И тия имена, които са много. А брат Тодоре, заповядай. За сестра Имела да се помолим и също но и за защита Имела. Имела, да, сестра Имела. Да. Тежко е, вероятно е чупен другия крак. Сега е чупен и другия крак. И нещо става с тия ръката и беше чупена. Не, тя се отиче. А, отича. И двете от ръце, но едната повече отича. А то лимфите ли, на какво е това? По-рано от операции, по-рано от операциите. Лимфните съдове не са добре и от тях така. А и сестра Розалия също така за подкрепа. Подкрепа, вие знаете тук това дете, обладано, миличкото. Криси. Господ да разкрие понякога, не знам, това страхотни мъки и страдания, такъв човек да имаш къща. Кажи, стра, Верки. Аз съм поставил една бележка, да благодарим на Бога, за голямата милост, но вие не я видяхте. В вчерашния ден Бог ме опазил от ограбване от вход на жилищен блок. Въпреки че аз, когато идвам от къщи, се моля, за много неща може се да не пази Господ и от злоумишници, от злостовници и Бог е верен. Няма да разказвам ситуацията, обаче нямам. Слава на Бога! Ако не беше да видим сега случайно да отходя, както пред. Разбира се, желая, че който имаше намерение да върши някакво лошо нещо, тонка. Аз искам да попитам за моя приятелка, сестра е иззети с коронавирус. Да. Сестра е изписана, но вчера пак нещо там, тази е пазна. Има проблеми. Да. А Зети е интубиран. И аз понеже познавам сестра е, и знам, че тя беше бърт атеист. Отричаше Бога, не искаше да чуе. Да. И аз я питам, нали знаеш, викам, ако не вярват и ги предложиме за молитва, нали знаеш, че може да стане по-лошо. Тя казва, ми сега повярваха. Значи той не знам, него не го познава, той не побира, сега нищо не може. Но тя била повярвала. Викам, ще питам, ще стана. Защото, ако се казва, чувствам, ако казва, че е повярвала. Ами така казва тя. Ето, добре, казва, ние, църката, ние се молим и за невярващите да повярват. Ама човека ако каже, аз не вярвам, няма смисъл да си губите времето. Аз това и викам, не, и времето и става по-лошо, нали? Защото, нали, ще питам. Да, ще се молиме, щом каже, щом каже, ще се молиме, щом човека иска да се молиме за него, ще се молиме. Защото пък ако не ги предложа, ще чувствам виновна. А, предлагай ги, ще се молиме. Ето, казвам. Отговаряме на тия проповедници, които казват, че Бог изцелява невярващите. Защото това е противоречи на Божието Слово. Ако повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Ако не повярва, ще бъде осъден. Ако не повярва и ние, защо да лъжаме тия хора? Не се притеснявай, вярваш, не вярваш, Бог те обича, Бог ще изцели. Така една сестра се, нали, се молела там и казала, Господи, ти обичаш ли ми? И Господ ти отговаря. Аз обичам всички мои творения, всичко, което съм сътворил, го обичам.
но благоволят в ония, които ми имат доверие, вярват и ме търсят. В тях благоволят, които ме търсят, които ме отвърлят как. Нали, той не може да си противоречи. Който вярва в сина, има живот вечен. Който не вярва, какво пише там? Осъден е. Ама не се предивярваш, не вярваш, Бог може всички да даде. Ама той може, той може да каже 8-7 милиарда жители на земята, днеска ги спасявам да влизат в небето. Той може, ама няма да го направи. Защо? Защото няма да си противоречи за думите. Не може да си противоречи. Той казал, който вярва, а другите ще има съд. Това е слово. Да човек е даден един път добре и после, и после ще има съд. Ще отговаря за делата си, той дето не вярва, дето се прави на много праведен, на много свят. Господ ще го изправи пред съда и ще каже, ето виж си делата. От малък до сега, какви си ги дробил, какво си вършил. Виж какво си вършил. Когато аз сънувах съна на съда, на страшния съд, не им показваше Господ делата. Само ги питаше, ти нали знаеш за къде си? И той заминаваше. Ти нали знаеш за къде си? Айде, заминава. И върви баща ми напред и нали, съдята му каже, ти мини отдясно. И аз, Господи, ама той не се е покаял, той не повярва, той не е новороден, той не е. Не, а Господ вика там, отдясно. И когато дойде за мене, а ти до кога ще се колебаеш? До кога ще се съмняваш? Ти до кога ще се колебаеш? Минавай. И когато долнокамарското поле се напълни с народ, не знам колко милиона може да се хване на един квадратен метър, ако се хващат по двама или трима души. Народ, от целият този народ беха и отделени около 100 или 200 души, между 100 и 200 души. И изведнъж съдята влиза там, тия отделените от дясно и каза, тук един е влезнал без, като знае, че не е за тука. И аз си казах, леле, Господи, аз съм. И той върви точно срещу мен. И гледам до мене един мой съсед на село Трепере, целият така Трепере. Съдята му каза, ти нали знаеш, че не си за това? Защо си влезнал? Каза на двама ангели, изхвърлете го. Изхвърлете го. Нали знаеш, че не си за това? Той си знае. Нали? И за това, какво трябва да правим? Господи, очисти ме, освети ме, избели ме. Аз от сърце прощавам на всички човеци. Е, няма го това за вероучението, ама ние го знаем. Не, за това се страда. А? Та сестра иска молитва да се моли за нея. Кой? Тая сестра. Ще се помолиме за нея. Да, и там някой дига ръка отзад. За също? За също. Кажи, сестро, за какво да се моли? Ами, има морска болест на костите. Ау! Остеопороза, навалено от краката и двата, колената, шупени кости. Остеопороза ли се казва? Да. Не мога да хода, не мога да хода. Болки, падам, падам. И Бог да ми даде подобрение поне. Милост, Господи, милост. Но мирния договор и по мирния договор трябва да изповядаш. Хокс, артроза, остеопороза, болки в костите, ставите, колената, сексуални грехове. Сексуални грехове. Изповядайте ги и ги оставите. Каквото сте вършили и гледайте да не изложите. Нали, казвам ви, обикновено, жените ги питам колко аборта имаш и те казват 3, 4, 5. Но ако са 6, няма да бъдеш изцерен. Трябва да кажеш точно колко аборти си извършил. Защото жените си мислят, че това не е грех. И мъжете, които сте давали такива съвети.
И уния лекари, които са ги вършили. Къде ще денат тия лекари, които са убивали дечица? 60% в България, България е на първо место в Европейския съюз, дели първо место с Франция по аборти. България и Франция са на първо место. А тия дечица, къде отиват? 60% от забременелите децата се изхвърлят в България. 60%. И затова се кайте и не дейте да се перчите, че сте много праведни. Да не говорим и за други грехове, които Господ да не ги разкрива. Но за това един ден бехме в Перник и така дойде една сестра, сена на първия ред, с патерици. И аз си казах, коксър троза. Тя каза, коксър троза. И аз само казах, коксър трозата идва от сексуални грехове. И тя падна на земята, върли патериците и се оправи. Само каза, вярно е. Вярно е. Разбирате ли? И много хора си казват, че какви грехове има, че какви грехове. Самарянката и тя си мисли, че ми, какви грехове има тя. Исус кой каза? Петима мъже си има. Пет. И то, дето го водиш, не ти имаш. Елате да видите човека, който ми каза всичко, каквото съм сторил. Това не е всичко, това е само едно нещо, което е сторил. И затова трябва да сме внимателни и да се каеме и да признаваме греховете си. И моля ви се, големи евангелизатори, Бог изцелява, нали, и невербащите, Бог изцелява и тия, дето не се каят, не е верно това. Да съжалявам, че трябва да ги казвам тия неща, ама няма какво да съжалявам. Ние трябва да говорим истинското Божие Слово. Който вярва сина, има живот вечен. Който не вярва, е осъден. Отива си невярващ, осъден. Ама той беше много добър. Ама той беше много хрисим. Той беше не знам какъв. Много честен беше. Вярваш ли? Не. Божието Слово казва, осъден. Осъден. Добре, да се молиме за тия нужди. И Господ да бъде с всички нас. Амин. Има ли някой друг, някаква нужда? Кажи, брат. Брат Александър, ме помоли, Горна Оряховец ме помоли да се молим също за него, за съпругата му и за един брат Крум от Чехия, за неговата съпруга да си намери постоянна работа. А на Крум, ние го имаме списъка, Крум беше болен от рак, изцерене, започнал е работа, но сега да се молим и за съпругата на Крум, нали, и той, и тя да си намери постоянна работа в Чехия. Господ да промисли за постоянната работа, да се молим и за брат Димчо, не го виждам тук, но майче е тук, за да се утвърди в работата си или да си намери най-подходящата работа. Защото на много места има проблеми, хората са да не ги одумваме, но трябва да говорим истината. Не е само той, много хора ми се оплакват, отиват на нова работа и хората са такива като зли вълци, като има да те, все едно, че идваш да те разкъсат. Абе защо са озлобени хората такива? Защо са се узлини такива и не могат да понасят. Едни други не могат да се понасят. Не могат да се понасят хората. Но защо е така? Защото е дошло това време. Има ли го това записано в Библията? Че хората ще бъдат такива. И той се чуди. Абе на една работа отидаме, нищо не им правя. Абе не е жени срещу мене, не мога да си представиш. Отивам на друга работа, същата работа. Защо е така? Еми ето защо. Това знай, че в последните дни ще настанат усилни времена. Димчо,
живеем в последни дни, затова е усилно времето при тебе и при останалите. Защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, хулници, към родители непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, неукротими, недобролюбци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбиви, нежели боголюбиви, които наглед имат благочестие, но от силата му са се отрекли. Какво да правиш теж? От такива се отстранявай. Не се разправи с теж. Не се стой настрани. Виждаш ли го, че е такъв? Отстранявай. Стой настрани. И те ще се намерят такива, които тук говори за християните, не говори за атеистите и безбожниците. От такива се отстранявай. Защото ето такива ще бъдат човеки. И то е дошло сега това време. Дошло е това време. Хората са горделиви, надменни, безочливи, нахални, безсрамни и така. Добре, да се изправи и да се моли. Това къде си да бъдам? Кой? Това слово. Тимотей, 2 глава, 2 Тимотея, 3 глава. Господи Исусе, събрани сме в Твоето име, под Твоята дума. Вярваме, че Ти си посред нас. Не Те виждаме, но виждаме Твоя Дух. Човек се казват, че Ти не си между нас, защото Ти отишъл на небето. И тук между нас си останал Святия Дух. Но аз вярвам, че Ти си посред нас с Твоя Дух, защото Твоя Дух изпълва Вселената и Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име. Това са Твои думи и те не могат да бъдат променени. Ти си тук на това място. Ти си в Александър Невски, ти си на Бачо Киро, ти си при брат Станко в Дупница. Макар че там братята и сестрите са решили, че ти не си там, а си само в Конгрешанската църква. Ние те молиме, Господи, да ни дадеш това знание и разбиране, за да не презираме другите брати и сестри и другите църкви, където се събират и където човеците са разделили Твоето стадо на отделни деноминации и са ги разделили със своите устави и тук има един устав, а там има друг устав, а не се държат за Твоето вечно Слово, което е едно и също за всички църкви, вероизповедания и деноминации. Амин. Помогни ни да не делиме християните, но да се стараеме да общуваме и да ги приемаме като наши брата и сестри, като Твои деца. Господи, много често ние не разбираме, че когато безчестим или хулим някой християнин, който не е от нашата деноминация, ние безчестим и хулим Твой син или Твоя дъщеря. Помогни ни да се свестим и да се опомним и да не се перчим и да не се издигаме в собствените си очи, защото казва пословицата, който много високо фарчи, той много ниско ще падне. Да не бъде това с нито един от нас. Помагай ни да се смиряваме пред Теб и да приемаме най-големите грешници и да знаем, че ние не сме по-добри от тях. Сега издигам тези списъци пред Теб, тези нужди, които прочетах и тези, които не са прочетени.
Моля те да ги разгледаш като писмени молби пред Божия престол и да заповядаш на твоите ангели да бъдат бързи вестители на добро, вестители на изцерение, на благословение, на спасение, на утешение. Молиме те за тия души, които са в болниците от коронавирус. Мамри този демон на коронавирус и развържи братята и сестрите и освободи ги. Господи, цари ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всички Твои люди, които и да са по лицето на целия свят, брати и сестри, които са утеснени, които са притеснявани. Показаха едно видео в Северна Корея. Хората са натикани по затворите и всички се кланят на министър-председателя до земята. Те си имат свой Бог. Молиме Те за тия наши брати и сестри в Северна Корея, в Китай, в Индия, в Египет, където са преследвани, гонени, бити заради Твоето име. Молиме Те да ги намериш, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш. Господи, помилвай ги там, където са, дай им бойна, тройна, стократна сила, Амин. За да могат да устоят до край. Амин. И да бъдат при онова огромно множество, което никой не може да изброи, облечени в бели дрехи и с лаврови венци, които славят и викат: свят, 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 Господ Бог Савот. Алилуя! Господи, помогни ни да опазим и ние верата си до край. Помогни ни, Господи, да си спомним за Твоите страдания на Голгота на кръста. Ти, единственият, дошъл на тази земя в човешка плът, Божий Син, без петно, без грях, без никакъв недостатък, беше унижаван, плют, мъчен, бит, подиграван, закован на кръста и в страшни мъки изтърпя до край, за да мога аз, грешния Петър, да кажа: Господи, пороси ме с Твоята кръв и очисти ме от всеки грах, неправда и беззаконие. И всички ние да кажем: Господи, пороси ни с Твоята кръв и освободи ни от всеки грах, неправда и беззаконие. Освободи ни от наследствената обремененост. Освободи ни от кръвнина. Господи, която може да иде, да идва по пътя на наследствеността от баща ни, от майките ни, от жените, от мъжете, от съпрузите, от съпругите. Всяка кръвнина, покрий с Твоята кръв, да няма, Господи, никаква сила греха върху нас. Парализирай дейността на магиосници, шамани, антихристи, които кълнат и проклинат и проковяват против християните. Съсипи делата й. Молиме Ти за тази сестра, която не може да ходи в тежко състояние. Господи, смили се над нея. И тя е човек. А Ти казваш, няма такъв човек, който малко да е живял на тая земя и никак да не е съгрешил. И затова Те молиме за нейните грехове, греховете и прости, Господи. Каквото е съгрешавала, каквото е съгрешавала пред небето и човеците, пороси я с Твоята кръв и прости греховете, Господи. Помилвай я, Господи, ако има наследствена обремененост. Господи, помилвай я и прости. Ако има клетви, заклинания, разрушение. Господи, молиме Те за сестра Силвия, която е болна от рак на гърдата, оперирана е. Молиме Те, каквото Ти е съгрешила сестра Силвия, от малко момиченце до този момент, прости греховете й. Сили й дай да прости на всички, които са й оскърбявали. Моля Те да разрушиш делата на магиосниците според нейното свидетелство
На вратите са намерени марсоти, яйца и други атрибути на магиосници, които искат да погубят живота й. Моля те да върнеш клетвите на главите им, нея да я опазиш, да я изцериш и те да видят и да се засрамят и да се покаят. Изцери я и помилвай я, Господи. Молиме те за сестра Нина и нейния внук Ради, Радан. Моля те, Господи, изцери ги от този демон на коронавирус. Да се приберат живи и здрави по домовете си. Молиме те, Господи, за тия братя и сестри, които търсят работа, отвори им врати да намерят най-подходящата работа. Молиме ти за брат Димчо, утвърди го, ако е волята ти на тая работа, която сега работи. Но моля те, разчиствай пътя му пред него, пращай ангелите си да отбиват атаките на антихристите срещу него. Господи, молиме те за брат Цецо. Не знам какво стана, дали го изписаха от болницата от коронавирус, но е много слаб, много немощен. Укрепи силите му, укрепи здравето му, възстанови го. Молиме те за всички изцелени от рак. Господи, пази ги. Защити ги. От тия нечестици, които искат с техните страдания да трупат пари и богатства. Молиме те за Теменушка, изцери главата й, изцери тялото й, премахни болките и страданията. Молиме те, брат Панталей, изцери краката му, костите му, ставите му, кръста му. Молиме те за сестра Цветанка, молиме те за брат Владимир, за пълно изцерение. Молиме те за брат Мирослав, който е в болница. Не знаеме, Господи, защо е там. Но ти знаеш. Не допускай да го тробат с химиотерапия. Господи, помилвай брат Сашо и съпругата му Цветана. Изцери я, Господи. Тя оперира също тумор на гърдата. Ако има разсейки, унищожи ги, стопи ги. Възстанови я съвършенно, я възстанови. Господи, помилвай брата Александър на сестрата, който помалко е започнал да изговаря думи, да свързва изречения. Развържи езика му след. Той е инсулт. Помилвай го. Възстанови го, Господи. Сине Давидов, смири се над него. Господи, ние няма да спрем да викаме към теб за вероучение в България. Ние сме твърдо уверени, че нещата в България ще се променят, когато започнат децата да учат вероучение от манички, както е записано тези думи на този закон. Да се предават на децата, на внуците и да се учат, за да имат добър успех, където и да отидат. Молиме ти за децата на България. Господи, помилвай ги, пази ги. Пази ги от моралното растление, не допускай. В детските градини да ги учат на сексуални истории. Моля те, Господи, опази децата на България. А тия нечестивци, които са си поставили задача да развратат младеща на България, за да бъде победена и да бъде съсипана, моля те да съсипеш делата им и намеренията им. Халилуя! Благодариме ти, Господи! Слава да бъде името ти! Господи, ние сме задължени да се молим и за управниците, моля те и тех да ги помилваш, да ги вразумяваш, да не вършат богохулни дела, за да не вкарват себе си и народа под проклетия, но да вършат правда и истина. И тогава ти си ни обещал, че тия, които вършат правда и вършат истина,
и обичат истината, ще извикат към тебе и ти ще кажеш, ето ме, молиме те за тия, които са по болничните легла, там където са сили им дай, укрепи здравето, силите им. Нашите са народници пръснати по целия свят, където и да са, благослови ги, помилвай ги, пази ги, помагай им. Господи, помилвай ни, смили се над домовете ни, смили се над роднините ни. Господи, спасявай и тогава взимай. Молиме те, не допускай да си отидат от този свят наши родственици, без да са извикали, Господи, помилвай ме. А ти си ни обещал в последно време, който призове името Господне ще се спаси. И ето сега е последно време. И помогни на нашите сънародници, тия 30% българи, да побързат и да извикат, Господи, помилвай ме. Господи, спаси ме. Господи, цери ме. Слава да бъде името ти. Молиме ти сега, души святи, мини от човек на човек, от сърце на сърце, от глава на глава. И царявай, и помажи ни с Твоето присъствие, и помажи ни с Твоя дух, и царявай ни, и премахвай главоболия, и царявай очи, възстановявай зрение, възстановявай слух, възстановявай сили и царявай кости, жили, стави. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. И царявай бели дробове. И царявай и премахвай туберкулоза. И царявай, Господи, артрити. И царявай черни дробове. И царявай жлъчки. И царявай генитали. И царявай простати. И царявай кожни заболявания. И царявай мускулни заболявания. И царявай всяка болест и всяка немощ в Твоя народ. Господи, царявай ни, пред Тебе сме, Ти ни виждаш, Ти ни познаваш. Кой от каквато нужда има за изцеление, и царявай в Твоя момент. И царявай крака, ръце, и царявай вътрешности. И царявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни и цари ни, опази ни и спаси ни, Господи, слава Тебе. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме, Отче святи и правени, Творецо и Господарю на Вселената, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни вървете без изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата
и страда, и рекувена, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и паще дори със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животящия, който от Отца изхожда, когато се поклоняваме и го славяме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, да бъдат... Няма грехи, май има. Няма грехи. Няма ли грехи? Видение ми дойде на мене и ви казвам хора, внимавайте примерно, че за Левски и Воде, защото Левски е подготовът на едно цяло от дядово Преснопой, да не казвам как се казвам по турско време, защото аз съм имал година, които са ми идеята и ако не съм проповядвал внимателно, и Воде също е бил имал у Преснопой, не съм проповядвал внимателно това дело на тия и дядо ми също, който е тук живял и също имал у Нио Преснопой потомци, и ако не се проповядва внимателно един друг мърточет, се възхвалил да не настана за смях едва и не в почтата. И просто ако човек не се проповядва внимателно, морално, примерно, този човек може да стигне до такива бели, че направо да попадне и да стане за попадък едва и не. Морален попадък може да стане. Пази го. Стигна до попадък и после трябва да се бята и като да стигне и до попадък едва и не. Много опасни е. Последните, ако се хвали е Левски, защото това е потомът не ни е едно цяло Преснопой. Това е голова стол, дайте на стол на човек. Не, няма стоянно, това проповядал, то съм живял, просто не съм живял до тая къща, аз съм се живял до... Тук баща ми е живял, майка ми и греховете са си казали думата. Бог да те благослови, те помня. Господи, издигам тези дрехи да бъдат осветени. Моля те, освети тези дрехи. Нека Твоя дух да премине през тези дрехи. Освети людите, които ще приемат тези дрехи. И когато те бъдат положени върху телата им, сега в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. В името на Исус. Амин. Казвай, брат. Пошна каза, за, отзад напред ще почнат, за дрехите. Но няма значение, да. И всяко напуснете, ме заливаше вълна. Няма значение. Значи, говориш за деноминация, чувам по-безстойностяване. Защото деноминация е светското име на вероисповеданието. И когато говорим за някой там, че брат номинация присаждат на някой човек някаква стойност, дето е обезстойностяване. Царувах сън. Паричния смисъл. Пред църквата Света София в градинката има някакъв салон. И там има едни големи жени, които са по 2 метра грамадни, са насядали и аз им цитирам. Желая да бъдат всички едно, както сме ние, Отче, святи и правени. Да бъдат всички едно. И една от жените става и казва, не можем да бъдем всички едно. А аз казвам, защо да не можете? Пречат ни уставите на църквите. Пречат ни уставите на църквите. Едната църква в устава пише, че в тая църква трябва да се приеме кръщение Святия Дух и християнин трябва да говори на други езици. В другата пише, не трябва да говори на други езици, за да бъдем нашата църква. Тие устави, кой ги е написал? Господ ли? Кога ще бъдем едно? Ами когато неговото чисто и пълно слово се проповядва пълното евангелие. То е едно, то не е нарезано на парчета.
Но мисля, че тези братя, които са казали на брат Станко, ние няма да вече да идваме в тая църква, защото тя е към Божия църква, а ние ще отидем в друга деноминация. А не е ли по-добре да се молиме едни за други, за другата деноминация и за тая деноминация, да се молиме едни за други, а ние сега да кажем, бе, тия конгрешани, тук какво сме дошли, и я да отидем при някоя по-велика там, някоя деноминация. Какви са тия деноминации? Какво е това? Има една църква, един е Господ, една е църквата, една е вярата, едно е кръщението, едно, една е църквата. И е срамота това да го чуваме, че няма да ходиме на тая църква, защото е към конгреса. Няма да ходиме там, защото те са към Божия църква. Няма да ходиме. Правете каквото искате. Обаче в крайна сметка, като не ходите на църква, ще се лишите от благодат. Лека по лека ще започнете да си въобразявате, че можете сами да служите на Бога, сами да се молите, като нали, има такива учелници, които са мали някоя схизма, ли се казва, да мълчат, да се скрият там по пещерите и да служат на Бога и да бъдат ходатай, да се молят за другите. Те пак не са сами, а те живеят с тия, за които се молят. Не може човек сам да се спасява. Защо? Защото тялото Христово се състои от очи, уши, глава, пръсти, ръце, и там децата имат една песен. Едната мие другата, а двете лицето. Не може лицето да се измие само. Не може, трябва ръцете да го измият. Така е наредил Господ, и затова именно тази вечер ще си спомним за неговите страдания, за неговата кръв, ще ядем неговото тяло, което е едно тяло, но е разчупено на много парченца. Добре, давай до там. Когато каза за тия болните от COVID-19 по болниците и за наказание за съзнателни и несъзнателни грехове. Второто писи 7:13-14. Тия, които са в болниците, за наказание за съзнателни и несъзнателни грехове. Един от греховете, които хората подценяват, е техната самонадеяност. Аз нищо не съм направил, аз нищо не съм направила, аз не съм съгрешил, и точно такъв може да се окаже в болницата и Бог да му покаже, че нещо е съгрешил. Нещо е съгрешил, понеже себеправедните няма да наследат Небеското царство. Запомнете го това. Себеправедните, тия, които считат себе си за праведни, няма да влезат в Небеското царство. Защото няма такива. Защото всички сме грешници. Кои ще влезнат? Които си признаят и оставят греховете. И оставят греховете. Странина. Нина се странина. Нина. Значи, имаше едно време, там ти, то по нашето време, се пишеше с едни писалки, такива дърви, да, с перо. Да, да, с перо. Е, така виждаме една, с мастилница и така нататък. Това е това. За Странина вижда само такава перодръжка, да речем. Да. Пише нещо, ама какво пише, не знам. Ама за кое е това? Нина. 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 Сестра Нина пише нещо с перодръжка. Ама не, брат Петре, писалката стои така, не. Не пише, а тя е сложена там. Значи трябва да си записва някой работа. Писалката е така, стои и пише нещо. Некой държи. А, да не има автоматично писане нещо там. Да не има автоматично питане. Това е сестра Нина. И аз мога да и свободна. Давай на там. Брат Пантелей, ще покажа милост.
за България, за управници. 1 Тимотея 2:1-4. Молете се за високо поставяне. Да вършат правда, пак говориш за тях и към е да говорят истина. Ми се казва, със страх Божий и милост към сиромасите. Ако няма страх Божий, как ще вършат правда, не знам. И когато каза, изцелявай, всяка болест вълна има, всяка немощ вълна има. Приемете изцеляването. Когато се говори и се казва, очите, ушите, моите очи, моите уши, моите крака. Господи, вярваме, че ти си тук. И аз чувам, тук съм. Помогни ни да се смиряваме. Виждам един малък самолет, едномоторен, който набира височина. Това не е голям проблем. Ако се смиряваме, молитвите ще идат при Бога. Съсипи делата на магиосниците. Катюша е готова да стреля. Катюша. Да се покаят. Ако има тук магиосници, да се покаят, защото ще бъдат разстреляни с Катюша. За Силвия, която има рак на гърдата. Ако има мирния договор, да се покая по мирния договор. Има го и се покаява. За Димчо, виждам туристически автобус. Да кара туристически автобус, да кара туристи. Така. За Сашо и за съпругата му ги виждам да плуват с лодка във водоем, като тя гребе с веслата. А в Горна Оряховица мисля, че има домашна църква. Това е добре. Така за... Помогни на децата да не изпадат в разтление. Обаче вчера даже имах случай, при който едно семейство се разхожда и аз ги помолих, ако мога да се разминеме. И той вика, като ти удара и един юмрук, ще видиш как ще се разминем. Защото нали, тротуара обикновено трябва да е го посочен, а те си се разхождат и аз. И не мога да минеш по тротуар. Така че, как ще възпитава тоя баща това дете, не знам. Родителите са зле възпитани, не знам. Това е пример от вчера. Защото няма вероучение. За всички, не само за децата. За всички вероучение. Така. И за изцерение на зрението специално, виждам един локомотив електрически, който се движи по релсите и фаровете му мигат, не светат постоянно. Първо светне единия фар, после другия. Така. Не знам какво означава. Какво значи това? Не може едното око да вижда, па после другото да вижда, па после едното, па после другото. Нещо нередно има. А? Нещо неисправно има. Има нещо неисправно в очите. Ви Господ да го изцели. Зависи, ако окото на човека е здраво, цялото тяло е здраво. Така, друго има. Тези, които съветват хората да си правят химиотерапия, докторите ги вкарват и в болница, за тях гори голяма клала. Нали, брат Тодор разправяше за един лекар, който съветвал наша сестра да си направи химиотерапия и е умрял един месец преди да започне сестрата да си прави химиотерапия. Така че е опасно. Бог да ви благослови. И тебе. Вчера ми казаха там за... Тето ходихме за това дете от Елин Перин, от аутизъм. Майка му, те имат още едно дете.
майка му е напуснала семейството и с друг мъж е заминала за някъде, може би за чужбина. И е оставила на мъжа си тия две деца, едното от аутизъм, другото не знам от какво. И се сещам, нали, сега брат Тодор ми разказваше, че е гледал някакъв там по тия животинския свят, една кобра отива при една квачка. Обаче квачката почва да кълве кобрата и кобрата си заминава. Квачката пази пиленцата или яйцата. А тази жена си е зарезала двете деца, е духнала и зарезала децата и какво да ги прави сега? Какво е това? Без семейна обич. Пише ли го? Да. Пише. Какво искам да ви кажа? А този човек, мъжът и не е сиромах, имат къща в Долно Камарци, имат къща в Елин Пелин, имат, нали, баща му беше, имаше ресторант. Баща му беше републикански шампион по колоездене. Беше спечелил обиколката на България. Нали? И не са сиромаси, не са гладни, за да е побегнал. Зарезва си двете деца и да я няма. И такива и утре ще дойде и ще каже, ама аз какво съм виновна? А какво си виновна? Какво си виновна? Ти имаш ли задължение? И те, които се развеждат, да си дават сметка, когато се развеждат, че са давали обещания. Обещаваш ли пред Бога и пред тия свидетели, че ще се грижи за този човек в имане, в немане, в болест, в здраве и така. Обещавам! И пред страшния съд Бог ще изправи, ще изправи свидетелите и ще каже, помниш ли обещания? Защо не го изпълни? Еми, защото там в чужбина е по-интересно. Ще видиш едно интересно. Айде там. Айде там. Добре. И даваме към втората част. Бъдете така с страхопочитание. Пристъпайте, защото Господ гледа на поведението ни, на държанието ни. Господ да бъде милостив. Да се изправим. Аз приех от Господа това, що ви и предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете яще, това е моето тяло, за вас преломявам, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата, защото който яде и пие не достойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейте така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брате мой, когато си събирате на вечеря, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека еде вкъщи, за да се не събирате за осъждане, а останалото ще нареде кога той да. Амин. Така може да седнете. Аз от Господа приех това, което ви предавам. Какво каза Господ Исус? Ние миналите случаи
Четехме думите му. Който яде моето тяло, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мене. И как така некои ни наричат нас човекояци, че ядеме тялото и пием кръвта на Исус? Тогава в съдния ден ще разберете разликата между тия, които ядат тялото Христово и пият Христовата кръв, и ония, които не искат да ядат Христовото тяло и не искат да пият Неговата кръв. Защото те с тая кръв, ние ще си останем грешните човеци. А ние четахме в миналите глави, че Той, Бог, ще се всели в тях, ще се всели в нас. Той се вселява в нас чрез Своята кръв и Своето тяло. А отделно ние сме тялото, хляба е разчупен на много парченца и ние отделно сме парчета от това тяло. Тогава, когато го ядеме като тяло Христово. И как може, някои казват, това да бъде Христово тяло, каквото то е хляб? Нали? Един обикновен хляб. Имаше едно момче, което имаше 5 хляба и 2 рибки. И какво стана там? Какво стана там на планината? Умножаване. Умножаване 5000 мъже, освен жените. Винаги жените по тия съборите са повече от мъжете. Значи един град беше нахранен с 5 хляба. И какво стана след това? Събраха. Какво каза Исус? Съберете всичко, за да не се загуби нищо от това, което Бог е сътворил. 12 коша с остатъци. Съберете ги. Как стана? Това е Бог. Затова така става. Затова и това става. Виното става на кръв. Хляба става на тяло. Става тяло Христово. Да се всели Христос във вас. Ето така се вселява. Вселява се, когато ние вярваме на Неговите думи, а не философстваме. Не умуваме как ще стане. То не е твоя работа как ще стане. Това е работа на Бога. Ако Бог каже, нали, казва апостол Йоан Кръстител, ето това камък да направи Аврамов потомък, ще го направи. Прави го и той става на човек. Защо? Защото е Бог. Защото ние в какъв Бог вярваме? В немощен. Немощен човек. Много хора се заблуждават и мислят, че Исус Христос е един немощен мъченик. Нали, и аз съм слушал такива, нали, хора. Благодаря му на този някакъв мутра, го пратиха да ме закара до болницата, един негов приятел. И по пътя той ми каза, аз не признавам такъв. Христос се вика един немощен човек. Аз вярвам в тия силните, мощните хора. Силните, като Боян Радев, като другите, които тия, като Кобрат Пулев, нали, здрав, як. И какво стана с Кобрат Пулев? Аз сега ще му видя на тая балерина, вика, каква беше там, украинска балерина, сега ще го оправя. И балерината го удари, той се просна на ринг. Запомнете го, ама винаги навсякъде човека надига ли се, перче ли се, ще загуби. Абе ще загуби, който ще да? Управник, генерал, боксер, не знам какъв. Губи, губи, щом почне да се перчи. Губи. И затова ние се молим, помогни ни да се смиряваме. И Панчо вижда някакъв самолет там, че оня, който се смирява, ще излети. Оня, който се перчи, ще падне. Няма да може да си. Няма да може да си. Пред Бога не може да се перчи. И така ние вярваме, че Господ е казал тия думи. Те не са измислени. Ящи, това е моето тяло. Пийте. Това е моята кръв.
Тук искам да ви обърна това внимание, че има наредено е в някои църкви преди Господната трапеза, преди причастието, а апостол Павел казва, че това е наистина причастие, че ние ставаме съпричастници с Христа и ние ставаме един към друг съпричастници и е причастие. Аз съм чувал от Авони, това не е причастие, причастие е, причастие. И ставаме един с друг съпричастници и заедно с съпричастници със смъртта на Господ Исус Христос и възвестяваме Неговата смърт. Той казва, помнете моята смърт. Защо да помни смъртта, а не възкресение? Ако помни смъртта, ще помним и възкресението. Ще помним и възкресението. Защото ако умреме заедно с Него за греховете, ще възкръснем. Ако сме живи за греховете, няма да възкръснем. Затова и ние трябва да умъртвим. Азът в себе си, горделивият аз, аз съм православен, аз съм конгрешанин, аз съм баптист. Да ме чуят тия брати и сестри от Дупница. Ние искаме да бъдем конгрешани. Добре бе, бъдете конгрешани. Няма проблем, ама няма да ви приеме Господ, ако отидете там пред вратата на рай и кажете, ние сме конгрешани. Кои сте вие, какви сте тия конгрешани? Кога ще ви приеме? Когато кажете, ние сме християни, ние повярвахме Господ Исус Христос, ние пихме от Неговата кръв, ние ядохме от Неговото тяло. Ние сме съпричастници с Него. Той се е вселил в нас. Бог се всели в човеците. Как Той е всемогъщ Бог, който е създал Вселената, галактики. Погледнете нощно време, Млечния път, прочетете малко астрономия. И Той Бог се вселява в нас, в нас, в нашите души. Как се вселява? Със Своя Дух. Със Своя Дух се вселява. Вселява се, когато ние му вярваме. Когато ние вярваме на това, което Той е казал. А не когато философство не може да бъде. Други пък казват, как ще пием Неговата кръв, Той още не беше умрял, Той още не беше разпънат, а пък Той казва, ето това е моята кръв. Ами, щом го казва, значи и така. Аз чух небето. Чух от Святия Дух. Ако се усъмниш в една дума, която Исус Христос е казал, връзката между нас и теб се прекъсва. Разбирате ли какво става? Ако се усъмниш в една дума, която Исус е казал, връзката между теб и Святия Дух се прекъсва. Казва ли Исус, пийте моята кръв? Казва ли? Казва. Казва ли, аз ще, това е моето тяло? Казва. Приемайте и го вярвайте. Какво стана на Голгота на кръста? Биха го, разпънаха го, плюха го, ругаха го, подиграваха му се. Слез от кръста, ако си син Божий, и ще ти повярвам. Какво знамение правиш, за да ти повярвам? Какво знамение беше направил Исус? Възкреси, дъщерята на Яир. Възкреси, сина на Найската вдовица. Възкреси мъртвия Лазар от 4 дни в гроба. Какво искате повече да видите? И те като видяха тия възкресения, повярваха ли? Не, не повярваха, но търсеха го да го убият. И не само него, но търсеха да убият и Лазар. Дали благодаря на Бога, той ми каза, ще отидеш в една малка държава и наистина отидах в Кипър и там в Кипъра се намират мощите на възкресения Лазар в една православна църква, в един саркофаг се намират костите, мощите на покойния Лазар.
Това са свидетелства, които Господ ги прави за хората да повярват, но пак има хора, които ще кажат, а, кой може да докаже? Може да докаже. Господ няма да седне да ти доказва на теб. Или му вярваш, или не му вярваш. И така, ние няма да искаме от Господ да ни прави на мене и чудеса и да ни показва, да ни доказва, но Той дава и чудеса, дава и видения. Аз ви казвам, че когато Димитър Куличев имах видение, се моли за чашата, от небето една тънка струя кръв се влива в чашата, за да стане това, което казва Мартин Лютър. Заедно с това вино аз пия кръвта на Исус. Заедно с този хляб ям тялото на Исус. Заедно с това вино влиза кръвта на Исус. Как става, не знам. Може ли Исус да пусне от неговата кръв в тая чаша? Може. И той страда. И ние не имаме представа какво е било неговото страдание. Защото едно е да страдаш, когато си виновен, а друго е да страдаш, когато си невинен. А той страдаше невинен. Той се натовари с греховете на целия свят. На целия свят. Така че всеки, който повярва, да получи прошка на греховете и вечен живот. Но той казва, тази кръв се пролива за мнозина. Не казва, че е за всички, а за мнозина. Кои са тия мнозина? Тия, които повярват. Тия, които повярват, за тях се отнася. Тия, които го отвърлят, естествено, за тях няма да се отнася. Дали е вярно, има спорове. Вторинската плащаница, изброени са 90 удара с камшик на удар, с камшик 90 по гърба се отпечатил. Аз вярвам, че тая вторинска плащаница е бил обвит Господ Исус Христос с тая плащаница, когато преди да бъде погребан. Представете ли си 90 удара по гърба и тези удари разкъсва тяло. И когато е бил разпаднат на кръста, нали го рисуват, че тук е пробит, но той е тук е пробит, защото той тук веднага ще се откъсне. А тук тая ръка, ръката може да държи тяло. И тялото се е разглобило, както казва, костите ми се разглобиха. Костите ми се подават. Всичко това се изпълни. Всичко това беше пророкувано. Всичко това, което е пророкувано, то се изпълни. И всичко това, което не се е изпълнило, ще се изпълни за идването на Господ Исус Христос. И ще чуеме, и ще видиме, понеже стана въпрос за грабването, аз два пъти съм грабването. Единия път, че съм на село, и както си стоех на често през нощта ставам на село и поглеждам, понеже там е по-чиста атмосферата, небето осеяно с много звезди. Много звезди, като погледнеш. И казах, като погледнеш Господи, Творец на Вселената, и усещаш помазали и присъствие. И така излезнах на площадката, погледнах и изведнъж небето се разцепи. Там, където е Млечният път се разцепи и оттам дойде една огромна, оттам, от небето заля цялата земя. И както стоех там на площадката, ме дигна една сила и ме понесе нагоре и аз почнах грабване на църквата! Кога ще стане това? Много скоро. Според събитията, които стават, много скоро. Вярваме, че това ще дойде. Та, ще дойде гонение. Дали показаха, ако гледате новините, по, аз не знам дали беше по Пловдивската или по тая на Белев, показаха какво става в Северна Корея.
който не се поклони, който погледне нагоре към небето в затвора. Затвора. И той върви там, чим ли е, какъв е. И целият централен комитет се кланят, ама не така като нас. А до земята, до земята всичко се кланят там. Целият народ до земята се кланят. Какъв е той? Предтеча на Антихриста. Ще иска целият свят да му се поклони. Ще дойде това време. И ние трябва да бъдем готови, за да може да участваме. Дали, може би ми се сърдат на Иван дъщерите, че аз още един път имах такова, също такъв сън, и му казвам, Иван е грабване на църквата. Той казва, аз оставам. И после му казвам, така и така сънувах сън, че стана грабване на църквата, ти казваш, аз оставам. И ка верно е, с нощи се молих, ако има грабване, аз да остана. Вика ми, що ще останеш? Да видя какво ще стане с Антихриста и с Израел. А какво ще видиш? Ще стане това, което пише тук, бе. Нищо не можеш да видиш нещо по-друго от това, което е писано. Обаче това, което не иска и каже, аз не искам да бъда грабнат, ще си остане. Ще си остане. Но ние се надяваме, че ще дойде, ще се отворят небесата, ще дойде огромна светлина, Исус ще дойде с ангелите си и дъха на устата си ще убие Антихриста и ще вземе своите си. А другите ще кажат, планини, скали, затрупайте ни, затрупайте ни от неба на агнец. Защото за едни идва като спасител, за други идва като осъдител. Да не бъде това за нас да дойде като осъдител, но да дойде като спасител, като освободител, да ни освободи. Добре, нека да минем напред. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. И ако върху тях и върху мен има кръвнина. И върху тях и върху мен има кръвнина. Покрий всичко с Твоята кръв. Покрий всичко с Твоята кръв. Ако съм попаднал под проклятие. Ако съм попаднал под проклятие. Освободи ме от проклятието. Освободи ме от проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Разпънат между двама разбойници. Разпънат между двама разбойници.
Взема на кръста всичките мои проклятия. Взема на кръста всичките мои проклятия. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. Рокови. Рокови. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Дойди в моя живот. Дойди в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. С твоята църква. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. Те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Да се молим за хляба. Господи, има много тайни в Твоето Слово. Невидимите неща са повече от видимите. И това е една тайна. Да, Господи. Как този хляб се превръща в Твоето тяло. Да, Исус. Но ние го вярваме. Защото така си казал Ти, който си истината. И затова Те молиме. Този хляб, който сега издигаме пред Теб, освети го, Господи. Милост, Господи. Освети го чрез огъня, силата и действието на Святия Божий Дух. Да, Господи. Реосъществи го, Господи. Браво, осъществи това Твое Слово, което е излезнало от Твоите уста. Амин. И когато пристъпваме към Твоя хляб, ние пристъпваме към Твоето тяло. Да, да не ни изгориш, защото си огън за недостойните. Защото в Словото Ти пише да помним за гнева на Агнеца. Защото наближава времето, което ние виждаме, че по целия свят идва гнева на Агнеца. Да, да. Помогни ни, всеки, който вземе от този хляб, да го вземе с страхопочитание, с благоговение, амин, че взима частица от Твоето тяло. Алилуя. И това тяло Христово ще го опази от всичко, което има да върхлети върху Вселената. Амин. И затова ние го взимаме с тази вяра и Те молиме,
всичко, което има да дойде върху тая вселена. Помогни ни ние да го избегнем. Да, Господи. Скрити от Твоя дух. Амин. Скрити от Твоето тяло. Амин. Когато едем този хляб и пием и тая чаша, и вярваме, че ядем и Твоето тяло и пием и Твоята кръв, амин, заедно с тях Твоят дух се вселява в нас. Амин. Слава да бъде името Ти. Слава Ти, Господи. Освети всички, амин, които ще вземат частици от този осветен от Теб хляб. Амин. Преосъществен от Теб хляб в тяло Христово. Помилвай ни и разреши ни, Господи, да пристъпим и да се съпричастим всички, да станем съпричастници, да бъдем едно тяло, но да бъдем и един дух. Амин. Христовия дух. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратителите не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните, защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивците ще погине. Сега втори. Втори. Защо се вълнуват народите и племената замислят суетни неща? Въстават царете земни и князете се съвещават заедно против Господа и против Неговият помазаник. Да разкъсаме, казват, техните вериги и да смъкнем от себе си техните окови. Оня, който живее на небесата, ще се насмее. Господ ще ги поругае. Тогава в гнева си ще им заговори и с яростта си ще ги смути. Аз помазах моя цар на Цион, моята свята планина ще възвестя определението. Господ ми каза, син мой си ти, аз днес те родих. Искай от мене и ще ти дам народите за твое наследие и всичко до край земя за твое владение. Ти ще ги поразиш с железен жезъл и ще ги струшиш като гранчарски съд. И тъй, вразумете се, царе, вземете полука, съди и земни, служете Господу със страх и радвайте се пред Него в трепет. Поддайте почит сино, за да се не разгневи и за да не погинете във вашия път, защото Неговият гняв скоро ще се разпали. Блажени са всички, които се Нему уповават. Да се молим и чаша. Господи Исусе, макар да минаха 2020 години и 20 вече и 2 години от Твоето раждане, Ти си същият вчера и вовеки. Преди толкова много години Ти беше разпънат на кръста. На Голгота. И Твоята кръв капеше на земята. Стичаше се по този груб дървен кръст. И земята там беше осветена.
и правителството на Израел са оградили това место, защото от целия свят идват и взимат от тая осветена земя. И сега ние те молиме, защото и всички ние сме от земята, капчица от Твоята кръв да капне върху всеки един от нас. Амин. И да ни освети, и да ни очисти. И да няма нужда да ходим в Израел, да взимаме от тая земя. Защото вярваме, че Твоята кръв продължава да капе. И сега те молиме Твоята кръв да капне в тези две чаши. Амин. Алилуя. И тези, това вино да бъде осветено. Да, Господи. И преосъществено. Амин. И всеки един от нас, който пие от тази чаша, да пие заедно с това вино и Твоята кръв и със съзнанието, че чрез Твоята кръв и чрез Твоето тяло, чрез Твоето Слово и Твоя Дух, ти се вселяваш в нас. Алилуя! Некой от пророците е казал и ще се поселяваш до тях. И ще се вселя в тях. Амин. И ние те молиме да се вселиш сега в нас. Да, Господи. Исусе Христе, заедно с тая глътка на Твоята кръв да се вселиш в нас. Амин. И да бъдеш нашия цар и господар, той и нашият по-голям брат. И ние да бъдем и Твой чада. Да, Господи. Твой братя и сестри. Амин. Алилуя. Слава. Алилуя. Слава да бъде небето ти. Благодарим ти, Господи. Издигам тази чаша и те моля. Подсветия, преосъществия и всеки, който пие от нея, да бъде осветен. Да, Господи. И да намери мир на душата си, здраве на тялото си. Амин. Да, Господи. И вече живот. Амин. Благодарим и ти, Господи. Амин. Амин. Господи, пристъпвам към Твоята кръв. Да ме не изгориш, защото Твоята кръв е огън, пояждаш за недостойните. А кой ли от нас е достоен? Но поради Твоето достоинство, поради Твоята покана, която си казал, който дойде при мен и няма да го изпъде вън. Амин. Идвам при Тебе и пия от Твоята кръв. Благодаря Ти, Господи, че ми удостои. Става голяма, велика привилегия. Амин. Грешните човеки да пием кръвта на Твореца и Господаря Вселената. Предайте, братя, вземи и пий от чашата. Възроптаха против него юдеите, задето рече: аз съм хлябът слязал от небето. И казваха: не той ли е Исус Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава той казва: слязох от небето? Исус им отговори и рече: не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано: и ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене. Това не значи, че Отец е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Тоя именно е видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха в манна в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки.
а хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си думайки, как може той да ни даде плътта си да ядем. А Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, препътва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето, не както бащите ви ядоха манната и умраха. Който яде това хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернау. Тогава мнозини от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му ровтаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някой, които не вярват, защото Исус знаеше от начало, знаеше кои са повярвали и кой ще го предаде. Зато и рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от мой Отец. От това време мнозина от учениците му се дръпнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те: да не искате вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори: не аз ли избрах вас, 12-те, но един от вас е дявол. А след вечерята излезнаха Елонския хълм и спяха хим. Така след вечерята и ние да прославим Бог. Алилуя! Аллилуйя.
сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.